за да го кажа с думи прости, нали, да не цитираме чак толкова и така. Община Панагюрище през 2009 година сключва договор за техническа помощ за оказване на съдействие. Също това е техническа помощ за изработване на прединвестиционен проект, с който да се кандидатства и работен проект за депо. Това е, знаете, иначе се нарича регионална система за третиране на отпадъци и така, за общините в Стрелча и Панагюрище. Целта на този договор е била да може да се изработи този преинвестиционен проект и оттам нататък работен проект, с който след това общината да кандидатства в Министерството на околната среда и водите, той да бъде защитен и да се подпише договор за безвъзмездна финансова помощ. Този договор е подписан през 2009 година. Сега ще ви кажа на 4 ноември 2009 година под номер 439. След като започва изпълнението му, той приключва, въпреки сроковете, които са в него, правят се анекси и той приключва през юни месец 2011 година. И общината получава една разработка на един проект. По-късно, на 1 август, този проект се внася в Министерството на околната среда и водите. И следващите стъпки са редица забележки и нередности, които би трябвало да бъдат отстранени в този проект. Минава вече 2011 година, 2012 година се изчистват нещата някъде и знаете, че всъщност ние на 14 декември или септември беше, подписваме договора за безвъзмездна финансова помощ за изграждане на депото. Сега датата не могат да бъдат категорични. Или е 14 декември, или е 14 септември. Това са двете дати, на които са подписани ВИК-то и депото. По-скоро трябва да е 14 декември. И с него всъщност започва реалното изпълнение на договора за безвъзмездна финансова помощ за изграждане на депо. Пак искам да повторя и да разделя нещата. Най-напред общината е поканена да кандидатства, сключила е договор за оказана техническа помощ. След този договор, чиято цел е била за изготвяне на идеен и работен проект, технически проект, с този проект се кандидатства и когато той е одобрен от Министерството на околната среда и водите, тогава вече се сключва договор за безвъзмездна финансова помощ и това всъщност е началото на проекта. Мисля, че съм достатъчно ясен за начина и пътя, който извървява община Панагюрище, това нещо да се случи и всякакви спекулации относно това кой е спечелил проекта и как е спечелен проекта, нали? Нека си остават в зоната на политическото говорене, така да го кажа. Какво се случва с този договор, който е за техническа помощ? Договор е на стойност 1 милион 116 хиляди лева. Изпълнява го една фирма, определена и не говорим вече за крайния продукт, говорим за този договор. Този договор подлежи на одобрение и чак след като вече нещата се завършват с одобряване на крайния продукт от договора, се започва разплащане. Ние правим разплащането и след разплащането има проверка от управляващия орган. Управляващия орган е счел наистина, че процедурата, по която е избран изпълнителя на този договор, говоря за договора, който е сключен на 4 ноември 2009 година и налага санкция на община Панагюрище. Не коментирам в подробности всички тия неща, защото няма предвидена публичност на тези
действия и на тези мерки, които взима оперативната програма. Управляващия орган ни пише, че е извършена проверка на управляващия орган на оперативна програма Околна среда, съгласно регламентираните указания, дадени от министъра на финансите. Община Панагюрище следва да възстанови на договарящия орган по оперативна програма Околна среда сумата в размер на 279 000 лева, представляваща 25% финансова корекция от стойността на договора номер 439 от 4 ноември 2011 година. Ако това е покана за доброволно изпълнение, имаме двуседмичен срок за изпълнение. Ако не го направим, тогава тези пари просто ще бъдат приспаднати от сумите, които трябва да ни бъдат преведени по финансирането или на проектите, и двата проекта са по околна среда, или на ВиК, или на депо. Така че община Панагюрище е длъжна да плати тази сума.